Малкият принц. Глава 18. Малкият принц прекоси пустинята и срещна само едно цвете. Нищо и никакво цвете с три листенца. Добър ден, каза малкият принц. Добър ден, каза цветето. Къде са хората? Попита любезно малкият принц. Някога цветето бе видяло да минава керван. Хората? Има ги. Струва ми се шестима или седмина. Зърнах ги преди години, но никога не се знае къде да ги намериш. Вятърът ги разхожда. Те нямат корени. И това много ги притеснява. С Богом, каза малкият принц. С Богом, каза цветето.